Здравейте, ама според мен ще играем Clash Royale. Както виждам, любимата ви игра е Clash Royale според мен. Или пък не знам. Сега днес ще правим разни работи и така. Какво е това? Новото. Вау, да го видим. Този има почти много легендари карти. Този има абсолютно много легендари карти. Ги гледаме. Това по-бързо така. Според мен този легендарите карти ще бие. Вижте колко си. Защо този не пуска принцес? Защо не пуска принцес, но и аз не знам. Така. Много странно, този би, както винаги. Този е първи левел с хак. Да, изпаднах без да искам на 6-та арена. Ужасно. Все пак да играем. Имаме шанс да бием. Да не се предаваме. Така, да. В принцип този ми пуска Гоблин Варел. Тъпо ли ляко, ще го приемем. Да му пуснем принца, каквото стане това. Много зле стана, много зле стана. Но ще се надяваме да бием. Имам лава хаунд, както виждате, май гад. Спарки. Знаеш ли, че ще ми го пусне. Не беше толкова фатално, аз и знаех. Надях. Да, не беше толкова фатално, добре. Продължаваме се откъде достигнахме. Само не! Добре, спарките се взриви супер. Защото ще изпадна в кома, като го видях. Добре, взели сме повече демидж таура, надявам се да бие. Искаме да идем на 7 арена, но така. Трябва бързо. Ужас. Нищо. Пак добре се справих. Само да не ми пусне пак спаркито. Защото това е спарки, нали? Разбирате по думата спарки. Силно нещо. Да. На басче ще ми пусне нещо силничко, билничко и убилничко и малко кепчук майонезка и с пармезан. Ще стане нещо вкусно, да, аз знам и колко сме криви били, но не сме знаели. Oui. Така, просто да играем, да. Просто се забавляваме. Можем да го пусна лава хаунда. После. Никога. После. Ужас, този ни изтрепа. Давайте, вие сте ни живота. Добре, май бием, дами и господа, бихме. Юби, бихме. Поредната победа. Да, така. Хубаво буде и чао.
Не. Вижте ми тестето. И всичките карти. Чао.